китайците ще кажат, че тия, които сме 93-та година, са родени в годината на петела. Дрън-дрън, тапляс. Знаете ли, родени сме в годината, в която за първи път има вече круасани в България. 1993-та. Така ли? Те идват тук, да. Горе браво ръцете. Аз се родих 2 години по-рано и ги направих. Да. Може, може. Нещо с Мария Мария. Най-вероятно да имаш... първите, които са дошли, бабите се казват, това си е кифла. Гала. Какво е това? Точно така. Да. Ама ще стигнем и до кифлата. Да, добре. Ти много добре подхвърли на там. Има част, не знам дали си чела историята, има не част, която е свързана с кифлите. Добре, сега обаче круасани ще си правим. Да, дай да си... Започваме сега, Гала, с класическите круасани. Знаеш ли до сега защо не сме показвали как се правят класически круасани? Сигурно, защото има готови замразени и купуваш и си ги печеш. Щото няма правене. Ако беше по-лесно, щяхме да сме правили. Има някои техники така за по-лесно правене на круасани. Сега, продуктите за тестото ги имаме. Просто умесваме всичко. Няма да показвам за 30 път как се меси тесто. Само че, когато правим лесния вариант на круасаните, настъргваме маслото вътре в тестото. Така. Не трябва да се разтапя никога. И да месим, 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 прибираме и продължаваме с ламинирането. Сега ще обясня какво е ламинирането. А когато работим с класическата техника, това е сигурно единствения нивелир, който е изцапан с брашно, а не с гипсова шпаковка. Сега ми кажеш, трябва да мерим брашно. Да, Гала, колко... трябва да мерим. Гледай се, това е повтаря люлинска технология. Само да отбележим и това. Така. Най-сигурният начин да ти се получи е тестото, като го разточиш на 26 на 26 см. Тук имаш масло, което е така, премерваш 17 на 17. Това е масло, пакетче, така ли? Да. Правиш пакетче и ето така, с точилката го правиш 17 на 17 см. Така. Така. Замразяваш го, така. Замразяваш го, след това го ставаш в хладилника, защото то не трябва да е съвсем твърдо, защото ако съвсем твърдо, ти ще разточваш тестото, но няма да разточваш вътре маслото. Трябва хем да е меко, хем да не се е разтопил, а бе, сложна френска работа. Това е ужас. Боже. Така. Ето така издърпва малко кръгълчетата на тестото. Сега ще го затвориш, за да разточваш ли? Не те чукава? Ще го затвориш сега с тестото, за да разточваш. Боже, това никога няма да го правя, честно. Но ми харесва, че ни показвате поне каква е технологията. Никога не съм знаела. Така, технологията, ако мога да те прекъсна, едно време е била доста по-лесна. Сега ние знаем страхотните френски круасани с масло. Но да, круасаните не са френски. Това е една поредица, която вече започва да идва благодарение на това масло, което се добавя. В началото круасаните, те са от Виена, там са се правили първоначално, повече са приличали на кифли. Това се случва около 13 век, но французите, знаеш, те решават, че кулинарията всичко ще е тяхно. Значи, нещо започвали с френско, значи не е френско. Френския макарон не е френски, френската лъчена супа не е френска, френските круасани не са френски. Но те какво добавят на всичко? Масло. И става тяхно. Добре, така. Сега, тук е много важно тестото да ни е непрекъснато починало. Защото ако не е добре починало тестото, глутена е много жилав. И трябва много да го натискаш. Като го натискаш много, слоевете се слепват. Идеята на маслото е да разделя слоевете на тестото. Сега, имаме само 2 слоя. За да станат повече слоеве, разточваме. Разточваме, разточваме, разточваме. Ето така също натискаме. Да. За да се разпредели по-равномерно. Светле, ти какво разточваш? Като ни масло имаш, ни нищо Гала, нямаш. Аз съм минала вече пра историята и съм на последното, финалното разточване и оформянето. Така вече ни изглежда тестото. Добре, Никола, това колко пъти ще го разточваме, преди да стане на светлето? Преди да стане на светлето, ето така го разточвам още малко. Трябва да направим, има различни круасани с различни слоеве. Най-стандартното е 27 слоя, майко, което мило става с само 3 сгъвания. Само 3 сгъвания, защото то се степенува. Като го сгънеш 2 пъти, на третия път вече е на степен и става... А, да, някаква аритметична прогресия. Да, то направо много... Аз не знам дали имаме някоя камера, където може да даде такъв зум. Ето тук в това ъгъл, че се виждат няколко от слоевете. Да. И между другото, интересен факт, изчислено но, за това питам, че ако сгънеш тестото за круасан, 127 пъти мисля, че беше нещо от този сорт, точно защото се степенува, стигне до луната. Виждах се малко, нали? Ето тук къде са. Ми да приемем. Така, сега, разточили сме. Стигнем до луната. Сгъваме по следния начин.
тук на една четвърт. Така. Тук на три четвърти. Така, може малко да се застъпят. И сега през средата. Така. Слагаме в хладилника за един час. Завъртаме на тази страна. Точим на тази страна, точим и по същия начин. Една четвърт, три четвърти и наполовина. Пак хладилника, на другата страна вече. Точно да. Така, три пъти и стигаме до 27. Ох, благодаря ви, че. И да редуваме. Така, сега, тук какво става? Тук вече става оформянето, да. Но, ако искаш да минеш, както ти вече се запахтя, само от гледането и нашето обяснение, всичките тия слоеве, какво правиш най-лесния вариант? Хората вече, ние сме напреде във времето, измислили се го. Бутер тесто. Я го погледни, това е какво е жълтичко. Хубаво, а виж бутер тестото. Ами ние даваме два различни варианта. Добре. За тези, които много работят и нямат време, круасани. И за тези, които имат време и да отделят едни 12 часа, тези круасани. Колко върти тони сега. Това е... Ами беше ми по-удобно от тук да е. Стандартно круасаните се правят на триъгълничета, които са на 12 см. Не мога да повярвам, Никола. Гледай, гледай, сериозно. Гледай. 12 см. Ето така бележа с нощчето. 12, 24, 36 и така, 48. Така. Тук започвам от 6 см. За да дойде средата. 6 см. И от тук нататък пак на 12. 18 см плюс 12, 30 см, 42. Mm-hmm. И сега с ето това ножче за пица. Иво, големи глупости, пита режисьор. Що нивелир не е метър? Щото метъра не е стабилен, нивелира е твърд, масивен, стабилен. Аз това ти го спестих, Гала, само че като го точиш това тесто на този етап, е хубаво да ти е равно и затова наистина ето, използвам... Ето, мериш Иво, трябва да е равно тестото, а не тук да е бухнало там да е. Така. Така, ето така, свързваме триъгълничетата. Цак, цак, хоп. Добре. Хоп, хоп. И навиваме. Сега има най-различни форми. Аз съм направил Нью-Йорк ролчета, те са лулин ролчета, защото съм ги направил квадратни. Че сега, това, което наряда сега е за класически круасан. Това си е за класически круасан, може е така. С масълце да любимите ми, аз най-обичам само с масло круасан, без нищо. Ти обичаш, но в САЩ налагат това да се почнат да се приготвят сладки круасани. Също като... нещо, колко ме интересуват. Да, така. Там най-вече с карамел. Карамел може. Нали? Особено ако е солен леко, става още по-добре. Така. Не, къде ни е тавата? Ето. Чакай, аз ще сложа малко. Значи ще направите и някоя само с масълце за мен. Добре, благодаря. Да, тези са само с масълце. Продължавам сега с солен карамел. Тук имам захар, карамелизирана, с която между другото съм топнал ей тия круасанчета и ей тези готини фигурки се получили, като съм сложил круасана и съм го залял. Ангелските косили. Ето така. Ето така. Светле, гледай. А за да направим тофи тогава, тук имам гореща сметана. Никога не слагаме студена течност в горещия карамел, защото става на кристали и после няма оправия. Значи гореща сметана. Гореща сметана, карамел. Горещ карамел, разбърквам и слагам също и една бучка масло. И след това, това нещо трябва да го сложим в хладилника, за да стегне маслото. И получаваме... А то няма да стегне съвсем, нали ще си стане? Е, да. Супер. Е, това вече ми е много любим сос. Да. Добре, само не разбрах, до тук горе-долу съм наясно вече. Другите форми как се правят или няма да ми покажа? Така, другите форми просто ето това го оставяме да си бъде правоъгълниче. И ако искаме да направим от тези легналите лоца с стафидите, просто го навиваме ето така. Ако искаме да направим квадратните люлин ролове, използваме квадратна форма и слагаме това кръгче в квадратна форма. Само трябва да го затиснем с нещо отгоре, защото като бухне, трябва да запълни хубаво квадрата. А знаете ли откъде идва тази форма на полумесец, която е направена да бъде в круасана? Както ви казах, тя от много време ги има круасаните. Французите, пак повтарям, единственото нещо, което те са променили, е да наложат още едно втасване и да сложат това масло, което е в круасаните. Историята е такава, че градът е бил под турска обсада и да и са се опитвали да изкопаят отдолу стените, които са били на града, обграждали стена. Опитали се да изкопаят отдолу стените и кои хора стават най-рано и имат една от най-тежките професии. Пекарите. Това са пекарите, да. Те, правейки
тестените изделия, чуват войската, предупреждават и така успяват да спрат атаката. И в чест на това, че са се спасили, успяли са да отблъснат атаката, те правят круасаните, като леко е така ги пречупват, за да могат един вид, тогава да. Се нарича да се подиграят, ако може така го кажем. Изядохме ви. Да. Изядохме ви, им казват. Да. От тяхното знаме. И вече с този охладен тофи крем, аз си заливам това круасанче. Тук, Гала, имаш всякакви възможности. Можеш, ето така, с тофи крем отгоре, можеш вътре, след малко ще напълня един. Да, имам шоколад. Възможност също така и с айрианс, буза, всякакви възможности. Солените, да. Ето така, толкова. Какво направи сега? Това е с шоколад. Това е с шоколад, да. Това ще е тунквен круасан. Гала, ако си виждала тунквана вафла, ей, това означава шоколада отгоре поливаш и ей, така го тръскаш. Това ли е тунквенето? И шоколада, това е тунквенето. Така сега го тунквам този круасан. Да не си помислиш, че е нещо друго. А това е, че най-обикновен шоколад, ето такъв, който сме сложили в купа, отдолу сме пуснали водата и така да се разтопи, за да получим този крем. Тук не си сложил малко сметанка, за да не е много твърд шоколад или не трябва, тук трябва да си е чист шоколад? Не, той си е чист шоколад, но има вариант, в който първо много важно е, когато слагате шоколада, купата да ви бъде напълно суха, все едно ще слагате белтъци вътре, а защото ако има малко вода, той шоколадът, е, както се нарича, един вид ще сплитне и няма да бъде така добре. Какво ще направи? Ще сплитне се нарича. Сплитне, това съм сигурна, че не е кулинарен тем. Да. Сигурна Айде, съм, не че... си. Яйла в кухнята да видиш. Ето си ти го това светло. Да, малко маскарпоне сложиме на тези. Сесловски. Аз сега ще покажа ето този, който е само с карамела. Този карамел вече е стегнал. Ето така да се чуе как. О, Никола, искам такъв. Така, и сега го разчупвам. Този е с шоколад вътре. Кой този ли? Ето този. Е, как нали с карам... А, ти го... Вътре е с шоколад, а отвънка е с карамел. Когато се слага шоколад вътре, не се слагат кремове и такива неща в круасаните, защото вдигат влажността и се прецакват круасаните. Слага се ето така, както е на блокчета. Да, добре, разбрах. Еми, вълшебни неща приготвихте. Аз, както разбрахте, искам да опитам от тези с маслото. И каквото друго решите, Никола, ще ми покажеш как се хапват, ако случайно нещо греша. Ще ти покажа, Гала. Не мога, не знам. Сега и Светла, аз съм показал съм и как се опитват. Mm-hmm. Сега двамата ще опитаме. Светле, какво сложихте там сега? Маскарпоне, плодове и шамфърстък. Да. Добре. Всъщност всеки може да си ги направи с каквото обича и както иска. Важното да направиш круасан от там нататък, както ти харесва. И накрая, какво правиме? Айде се. Айде, на здрав. Еха. Не ви се е сплитнала ни сметана, ни шоколад, нищо не се е сплитнало, Светле. Всичко е великолепно. Добре, значи казваме на зрителите ни да имат вкусни блюда на трапезите си събота и неделя, защото са... Знаеш как се казва тази машина? Къде ми е нивела, бе? Как? Грамофонът на паласките. Грамофонът на паласките. Да, покажете, може ли грамофонът на паласките? Според тебе най-така. Ето го. Е, този е бил най-непослушен юли. Кой е вълшебник? Дайте да кажем на зрителите ни да имат спокойни дни и почивни. Много ви благодаря. Да останат с обедните новини и с нас в понеделник в 9.30. Три дена си търса нивела, не мога да си направя ремонта вкъщи, стените ми станаха. Леко на ниво шпакловка. Моя е.